No, no. Ау! Ау, не е така, мамо, че ме боли. Какво ми? Ти да снимаш? Да. Кой ще снимаш? Мама? Мами! Мене ли ще ме снимаш? Да. Хайде, снимай мен. Ама не ми сними краката, снимай ме тук. Е така, виж през картинката. Е тук през картинката. Е, снимай Ема. Мами! Е, па ти, мама, ме ти снимаш пясъка. Дай. Не виж, аз какви хубави неща снимам. Мами! No, me, no. No, me! No!